Покажи на мама Гери какво имаш. Андрейчо, ти да нямаш рожден ден, мама. Я виж и другия подарък. Там има още един. Иди Лея да даде другия подарък. Иди при Лея да вземеш другия. Този го дай на мама. Дай ми, Андрейче. Дай, ще ти го пази. Иди сега при другия, при Лея. Иди да вземеш от Лея другия подарък. Къде да ги подредим? Ето още една подарък. Ластик, ако искаш да ти вържа косата. Ма тя изправила ли е косата или се изпълна само себе си? Не, така ще видим. Чакай бе, беше къдрава. Много голям подарък. Ма и тя не беше ли тя скрила? Някой беше това. Андрейчо, какъв е това подарък? Голям ли или малък? Ама че имаш и в ръчичката още един. Айде, отвори го. Андино, Отвори. я ти имам един подарък. Ела тук. Отвори го. Ела тук да ти дам подарък. Виж Данита вика там. Виж Дани. Ела бързо. Айде, отивай при Дани. Ела ти дам подаръка. Не ти на мене, аз на тебе. Ела. Ела го вземи, ела. Ето Андино, този е за теб. Заповядай. Кажи, Андрей, мерси, благодаря. Андрейчо, кажи. Айде отвори сега всички подаръци, отвори. Иди там, обърни се към мама и отвори всички подаръци. Анито няма търпение и тя да ги отвори. Тя вече знае какво е. Тя тук нашите пък предадоха историята. Я ми казах, че не се казва. Ани, пречиш, мама. Разкъсай ли хартията? Разкъсай я. Обратно пообърни. Чакай да отида. Айде, помогнете каките, помогнете му да го отвори. Много сте бързи. Ей, нищо не мога да снимам. Такъв голям камион. Ще трябва да го гарираме паркинга. Сега води колата отдолу. Гаража веднага. Видя ли колко е голям? Едно лове. Айде, дай какво насам ти? Защо ще се вижте колко място има там? Що се забутахте в ъгъла? Не, там ми е най-интересно. Айде отваряй другите, Андино. Ела ти тук. Айде, другите подаръци. Има още. Това да го сложим и тук, баба. Айде друго. Ето тук. Айде да видим какво има баба там. Отвори го. Дай баба да помогне. Айде, баба да. Подаръче ли баба? Ами видиш ти да много не Какво има там, мама? Удни топли ръкавички. Има, няма колко. Так му се нямаше ръкавички, Андрей. Чакай така, мама. Ето топли ръкавички, дай ще да видиш какво е. Мъжни е така пръщито. Я да видим. Както и да се въртя да го снимам, той винаги е с гръб към мен. Айде, другата ръчичка. И какви хубави ръкавички. Я да отворим другото подаръче, баба. Айде сега това да видим. Я да видим, Андрей. Ще минеш на 10 целувки на всички деца се подарим подаръчета. Какво е, мама? Я покажи на мама Гери какво има. Покажи на мама. Андрейче, какво е това, мамо? Бебе с коробоче. Тя дойде на Коледа да им подари едни костюми. Те не ги погледнаха. Обаче всички други, аз и Стоил, като нападна ли старите. Оле, аз бях падна, викам, ние сме по-зле от децата. Или по-добре. Ще ми не знам, а ние си играхме с китарите. А не вас кой е подари? За той е сигурно взел вашите подаръци. Не, нямахме.